Бойко Ноев, бивш министър на отбраната и бивш посланик на България в НАТО е в нашето студио. Заедно слушахме думите на адмирал Евтимов. По въпросите на войната и мира, разговорът, уви, в тези дни е безкраен. И все пак, господин Ноев, България добре ли се държа през тази тежка седмица, в която страната ни беше намесена в организацията на терористичен акт за взривяване на Кримския мост? Вчера имахме кибератаки от Русия към сайтовете на държавни институции с предупреждения, че не се отнасяме много добре към Москва и ще си плащаме за това, което министър на отбраната Димитър Стоянов е квалифицирал като посегателство към националната ни сигурност. Аз мисля, че българските институции реагираха адекватно. Разбира се, винаги може да се желая повече, но реагираха като цяло адекватно. Реакцията, конкретната реакция, разбира се, е важна, но още по-важно е, според мен, политиците на деня да разберат, че е крайно време да престане поведението на България на превид гръбнак, на подчиненост, на васалничество, както вече има повод да кажа, по отношение на Кремъл и на Путин. Този синдром беше на път на изживяване. Но аз се надявам този повод отново да се удари шамар на България с замесването и в Покримския мост, а сега и с хакерската атака, да послужи като повод за политиците, които взимат решението в момента, категорично да отговорят със съответни политически действия, а не с отново снишаване и прикриване. Това според мен е важно. И тук, разбира се, ще стигнем до, в един момент, до въпроса, доколкото имаме време, за това какво трябва да направи парламента по въпроса за така наречена техническа помощ, военна техническа помощ за Украина. Но преди да го кажа, ми се ще да споделя своето виждане, защо може би ще бъде много трудно да има правителство. България в момента се раздира от две основни противоречия. Едното, ако говорим едро, едното противоречие между това, което наричаме мафията или статуквото, и гражданите. Това, срещу което мнозина от нас възстанаха 2017 година и за което президент излезе с дигнат юмрук. Това противоречие още не е решено, то стои латентно. И то е свързано на първо място и най-вече с бърза смяна, бързи промени и реформи на онези държавни структури, които в които все още мафията се укрепила, или статуквото, така да кажем. Това е основно прокуратурата, това е елементи на съдебната власт. Ето, това противоречие в момента разделя парламента, бъдещия парламент. Там ще бъде един от споровете. А другото противоречие, разбира се, къде принадлежи България отново. Дали сме в Европа, или сме в Евразия, дали сме с Путин или Кремъл. Нали, второто противоречие, което обаче е сякаш по-може да се изчисти, и тук не можем да отречем гъвкавостта на ГЕРБ и нейния лидер Бойко Борисов, който предложи не друго, а антипутинова коалиция. Значи, видите ли, тези две противоречия са тясно свързани. Решаването не може да състави правителство и без да бъде решено другото. И те са зависими, тези две противоречия, те се преплитат, имат различна динамика във времето. И това, което виждаме днес, ако се върнем отново на противоречието геополитическото, къде принадлежи България, и това, което виждаме, бликащи скандали по едни на пръв поглед дребни теми, дали Митрофанова да бъде руският посланик, дали да бъде на такова тържествено откриване, дали може руският посланик да стои в цял ръст в бяло, а пред нея да е клекнал президента, кой композира тази фотография. Нали? Дали Русия може да размахва пръсти, ние отново да се снишаваме, да се крием и да обясняваме, че не трябва да влизаме в конфликт. В началото чух професора от БСП, който сред верните неща, които каза, той ги примеси с открити неистини в това, че България купила чертежи за самолет. Това не е вярно, професор Гечев. 4600 самолета от този тип летят. И когато отидете днес автомобил да си купувате, го получавате след една година.
След 2 години получавате автомобила. Така че използването на такива популистски аргументи, между другото, това е част от яростната съпротива на БСП. България да бъде категорично ориентирана и да бъде ясен съюзник в Европейския съюз и НАТО, това води до задълбочаване на противоречието и в парламента. И да се върнем на решението, което според мен е много важно парламента да вземе по военно-техническата помощ. Решението не трябва да бъде, то не е просто дали България да помогне с 1 или 2 снаряда на Украина. И в този смисъл аз разбирам думите на министър Стоянов на отбраната, който казва, че няма много, ако правилно го цитирате, няма много какво да дадем. Ако е казал няма много какво да дадем, той е прав и трябва да дефинираме какво е това много. В момента украинците казват един патрон да ни се даде това помощ, един снаряд да ни се даде това помощ. Точни цитати, не виждам какво можем да дадем от изправното, което имаме. Това, ако се говори за оръжейни системи, е едно, но ние имаме много, много, много боеприпаси, които са в края на своя живот и които могат да бъдат използвани сега, което именно трябва на украинците. Но да се върна на решението. Аз си представям едно решение на парламента. Първо, изразяване на политическа воля, ясно къде стои България. Ясно разбиране, че помощта за Украина, за да отблъснете агресора, за да свърши войната част по-скоро е стратегически интерес на България. Това е важно. Второ, че България трябва да укрепи своята отбрана и национална сигурност. Затова едно предложение. Като първа точка трябва категорично да казва, че България ще предостави военно-техническа помощ, включително въоръжени боеприпаси на Украина. Трябва да бъде ясно, че това няма да бъде така безусловно да го кажа, макар че безусловно не трябва да послужи на противници да кажа, че да търсят начини, защо да не стане. Трябва България, това което каза адмирал Евтимов, трябва тези способности, които биха се засегнали, да бъдат възместени от нашите съюзници. Нашата противовъздушна отбрана и днес е в плачевно състояние. Отдавна трябваше да поискаме от НАТО, от нашите съюзници да изпратят тук противоракетни и противовъздушни системи от типа на Патриот и други. Нали, ето това е. Тоест, предоставяйки на Украина, присъединявайки се към солидарността на всички европейски страни с помощ за Украина, ние трябва да използваме това да укрепиме своята сигурност. Затова тая точка първа на решението трябва обязателно да включва възлага на правителството да търси компенсаторни механизми, да търси компенсиране от съюзни фондове за солидарност и така нататък, защото никой не дава безплатно. Факт. Така е, но сега тези фондове не са ли насочени основно към Украина? И ако има някакво противоречие в това решение, което сигурно ще бъде прието в Народното събрание, то е, че както и да го запишем, в крайна сметка ще звучи горе-долу така. Ние много искаме да дадем на Украина, но нямаме какво изправно да й дадем. Не, това трябва да звучи съвсем по друг начин. Аз казах, България ще предостави първо изречение. Второ, възлага се на правителството да влезе в преговори, така че да осигури възместяване на способностите на българската армия с цел да се укрепи нашата отбрана. Българската армия трябва да и други държави използват тези фондове. Вижте, он ден пак има съобщение. Гърция предоставя на Украина своите ПМП-та от армията на ГДР срещу получаването на средства от Германия, други. Всички това правят. Всички европейски държави в нашето положение го правят. България изостава и ни оставяме с пълни складове с боеприпаси 40 годишни, които други ден няма да могат да се използват. Това България трябва да направи. Точка 2. Задължително трябва да се внесе възлага на правителството да внесе в Народното събрание вече приетото решение. Правителството е взело решение за втория транш на самолети F-16. А то е готово. Не е готов договора. Взето е решението 300 или 731 решение 5 октомври. Това решението е взето, господин Нов, пари няма. Така. Американците искат авансово плащане. Не искат авансово плащане. Втория транш е с разсрочено плащане. Трето, задължително парламента трябва да възложи на правителството да предложи законодателните промени, които са необходими, които в последната година или две спъват решаването на важни въпроси на отбраната, включително апропо предоставянето на военно-техническа помощ. Ние в момента има ситуация, при която
нашата отбрана не може да комуникира ефективно с нашите предприятия от военната индустрия. Разбирате ли? Аз съм разговаряла многократно с представители на българската военна индустрия, които казват, че нямат поръчка за един патрон за българската армия, че работят изцяло за износ. Така, в момента ситуацията е друга. Това е било винаги и когато и по времето на Варшавския договор 5% от българската индустрия работил за българската армия, другото е работил за Варшавския договор и други страни по света. Така че, но сега ситуацията е друга. Значи, отношението към индустрията също трябва да се обсъди. Тя трябва да бъде насърчена. В момента индустрията се задъхва. На нея трябва да бъде дадена глътка въздух, за да използва това добро време, тази конюнктура, за да произведе още повече. За да влезат тези средства и в хазната. Ето това е. Тоест, решението на новия парламент не трябва да бъде просто решение за предоставяне на военна помощ за Украина. Това трябва да бъде решение на парламента за укрепване на отбраната на България. И помощта за Украина е само една от точките на това решение трябва да бъде. И да видим тогава, коя от партиите в парламента ще бъде против да се укрепи отбраната на страната? Коя от партиите ще настоява ние да продължим да държиме тия 40 годишни боеприпаси, които утре няма да стават за нищо? Или оръжейни системи, които вече няма да могат никога да се ремонтират, включително прословутите С-300, които и в момента, вероятно, предполагам, не са напълно ефективни. Нали? Ето ние сега чуваме за самолетите, на това се каса и за други системи, които без Русия не могат да работят. Никога повече в обозримото бъдеще България няма да разчита на сътрудничество с Русия за своята отбрана. И това трябва да бъде ясно. Тоест, партиите трябва да опитат да решат поне противоречията си по втората линия, с което започнахме. Къде принадлежи България? Не може повече да има колебания. И като казвам партиите, аз имам предвид държавното ръководство като цяло. Държавното ръководство, пак казвам, време е и сега е прекрасен повод. Този шамар, който Кремъл зашлеви на България с Кримския мост, е отговор на нашата колебливост, това, че Кремъл вярва, че в България има сили, които в края на краищата ще отидат на негова страна. Ние трябва категорично да опровергаем това впечатление на Кремъл, за да почнат те да се отнасят с нас сериозно. И ще има три теми, които ние, по които проявяваме колебливост. Санкции, газ и трето военната помощ. В своята съвокупност, онези, които изкарват тези аргументи, показват една съмнителна причастност. Затова това трябва да бъде опровергано. Всъщност казват, че така пазят страната ни да не бъде въвлечена в конфликта. Ние видяхме покрай това намесване на България в случката на Кримския мост, че преклонената главица в международната геополитика съветът най-бързо и лесно я сече. Категорично. Как си обяснявате обаче позицията на президента Румен Радев, който е натовски генерал преди да стане политик? Аз не веднъж съм имал повод да кажа, че аз напълно подкрепих президента по линията на първото противоречие, вдигнати умрук. Затова станах и член на инициативния комитет, който издигна неговата кандидатура. Неговият принос в борбата срещу мафията беше несъмнен. Що се отнася до въпросите за военната помощ за Украина, президента като държавен глава, той има различни източници на информация. Неговото мнение се формира от различни фактори. Аз не знае какво формира тази негова позиция, затова той трябва да обясни на хората. Сигурно може. Защо България е единствената страна, която би била въвлечена във война, ако помогне, ако се включи в групата, ако се включи в общата солидарност на държавите. Той дължи това обяснение на хората и ако го обясни, хората ще го разберат. Аз обаче смятам, че тази позиция не е правилна. Аз смятам, така като смятат мнозина в България, а да не говорим в Европа,
и които помагат активно, без да ги е страх. Ми, че един Ердоган доставя пряко оръжие, което се сипе по руските, по главите на Кремъл всеки ден и се прегръща с Путин. Има украинска военна песен, наречена Байрактар, да, по името на техните безпилотни ударни дронове. Ердоган и Путин се срещат от началото на войната в Украина вече 5 пъти. Да, Турция е една голяма държава и да приключим отново. Аз мисля, че повода, който Кремъл за пореден път, аз не искам да се връщам към взривовете, отравянията на българска територия, терористичните действия, които все още не се разследват и си мълчат по тях, но да използваме този шамар, да отговорим на Кремъл по един достоен начин. Нека така да завършим с този призив към всички, от които отговорът зависи. Следващата седмица в сряда ще се събере парламентът. Там ще говори и президентът Румен Радев. Дано да успеем да поизправим гръбнак. Ако не пред съюзниците, то поне пред собственото си общество. Благодарим ви за вниманието, уважаеми слушатели. Неделя 150 завършва. Бойко Ноев беше последният ни събеседник. Ние ви желаем приятна и спокойна неделя от името на Антон Пиперов, Ирена Гадели, Савина Спасова и Диана Янкулова. Останете с Хоризонт.